الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमीन। सबसे पहले तो मैं आज आपको Nai prvo što i na sveki jedine ljudi koji to žive v sveta, където и да е. Казвам честито нова година за много години от джаматите, от роднините, от членовете на джамат казват честит нова година и на тях всички аз казвам и това се моля и казвам честито нова година, че Аллах чрез своето благословия повече от преди да прави тази година и да дари на нас, на всички в тази година блага и беркети. И това молитва е от всеки един Ахмеди. И трябва да бъде не само като традиция да бъде чистито нова година, само да казва. Това е традиция на светските хора. Ако ние да гледаме, ако ние не желаеме беркети, блага и благословите на Аллах Таала, тогава това е като една традиция или празни думи. И тогава и мечта е също празна. И молитва няма да бъде приета или няма да има полза от молитва, ако ние нас, които са сили и възможности, ако да не използваме сили и възможности, които Аллах Таала ни е дарили, ако не използваме да получиме блага и благословение и беркети от Аллах Таала, ако ние няма да изпълняваме тези заповеди, които Аллах Таала ни е дали заповед, само нашия на нова вечерта на нова година не е достатъчно, че да праваме няколко нафил намаз. Ако ние с тези нафил намаз няма да имаме това желание и това, че сега ние ще опитваме и че винаги ще праваме нафил намаз, постоянно ще праваме, не само на вечерта на нова година, и ще подигнем нашия нивото на нашия ибадат и нашите молитви, за да получиме повече беркети и блага от Аллах Таала. И нашия, който живот има на всяко нещо, всяко дело, заради удоволствието на Аллах Таала, ще опитваме, че да вършиме нашия всяко дело, ако ние със същите сили сме почвали или със същите желания сме почвали преди 2 години нова година и такъв начин ние казваме честито нова година за вас. И тогава ние наистина ще получиме беркети и благата от Аллах Таала и наистина ние ще опитваме, че да получиме дано така да бъде, че всеки един от нас така да мисли, ако не е, тогава дано Аллах да дари на всеки един така да мисли. Това мислене, това е, че предишните блага, които Аллах Таала ни е дал, това нашия мислене накара на нас ние да бъдем благодарни на предишните блага, които Аллах Таала ни е дарил. И ние чрез благодарност още повече ибадат праваме, молитви праваме и с истинския начин. И това е целта на нашия живот. Аллах Таала, който е казал, че аз съм създал човек само заради ибадат. И това е задължително, че да бъде задни мисли това, че целта това да бъде, че ние когато казваме честита нова година, кога миналите години ние малко да вървиме назад и да гледаме, където има малко трудности, но пак
2013 година, слава на Аллах Таала, ние Джамат-е Ахмадия гледа много голями благослови и блага и беркети от Аллах Таала и ние трябва да продължаваме на това постоянно с цялата скромността, трудност и да опитваме, че всички блага, беркети и да получиме от Аллах Таала. Най-вече от тези хора, на когото е дадено някакво задължение, който има, че нещо да служат на джамаат, някакъв пост има, те най-вече трябва да гледат това пред тях, тази важна, че да получат блага от Аллах Таала, тогава ние трябва да бъдем най-скромни и да молиме и нашите молитви трябва да бъдат постоянни. Някои хора така радват, че ние имаме някакви постове и това гордеят и радват. Може това изречение излиза от техната уста, че Аллах ни е дале възможност, че аз имам пост или аз работя, но тогава ще има, тогава ще грижите, отговорността ще изпълнявате, когато вашите дела да не личи, че вие имате някакъв пост, а да личи, че вие искате да служите на джамата и на религия, да чувствате, че това е блага от Аллах Таала, това е Аллах Таала вие избрали, че вие да работите, да служите, вашия гордостта, надменността и да мислите, че вие сте по-важни от другите, даже да не минава от вашия ум, който хора така мислят и винаги има скромността при тях и вие сами гледате, че Аллах Таала дава на тех напредността и те напредват с успехите. И които работят с тях, те с цялата пълно, те стават на техните помощници и получават беркет и блага и успеха в джамат. И всички членове с радостта приемат техните думи, който е главен или които са главни. Дано така да бъде, че всички нашите хора, които има пост или които служат на джамат, на себе си да чувстват и да създават в себе си скромността и да бъдат такива, които постоянно да молят, постоянно това да правят и когато това ще бъде, тогава наистина те ще бъдат помощниците на халиф, на халиф и тогава членовете на джамата също с цялата вярност те ще бъдат помощници на техните и после те ще слагат над религия, ще бъде за тях над всичко. За да ние да получиме блага и беркети от Аллах Таала и вечни блага да получаваме, трябва да бъдем такива. Не който горе. Както всеки един ахмедиец знае, че нашия задължение и отговорността, това е, че мисията на Хазрат Масих Мауд алейхи салам да напредва и да вървиме напред с мисията, да разпространяваме исламското учение в света. Във всякъде това е отговорността или задължението от Аллах Таала на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че хора да съберат под едно знаме и да познаят своя Създател и да разберат и да покланят. Слава на Аллах Таала, нашия Джамат-е Ахмадия върви с тази мисия напред. Има центрове, има джамиите, има проповед, има мрабияни и проповедници. Подготвяме и после изпращаме на тях в различни места. Слава на Аллах Таала. Джамат, това всичките тези задължения върши, които Аллах Таала ни е дали задължение, както съм казал, че чрез думите на Аллах Таала, нашия цел на живота само това е, че да покланяме на Аллах и един мусулманския мъж трябва да прави с джамат намаз. Това е задължение. Задължително на един ахмеди мусулман мърд и за да прави с джамат колективна молитва, тогава трябва да има джамия или център или някой къща, място, където да правят колективна молитва. Слава на Аллах Таала. Аллах Таала много голямо блага е дариле на Джамат-е Ахмадия. От тях една това има, че Аллах ни е дали възможност
че ние построиме джамии в различни места в света и поживяваме на джамиите с хора. Слава на Аллах Таала, най-вече в Европа, в Индонезия и Азия и в Африка и Индия много са работили, много джамии са построени. Накратко аз ще ви обясна. 2013 година, слава на Аллах Таала, 136 джамии сме построили в Индия, няколко малки села също за като център или като джамия, като за малко, като където хора може да съберат. И 289 джамии нови ние сме получили, иначе както джамаат проповядва и после имам, който има ходжа, който той става ахмедиец и неговия ходжа също, от този ходжа джамия също влиза в джамаат Ахмедия, джамията на джамаат Ахмедия. Така, както съм казала, че в най-вече работили са в Африка и в Индия. 189 джамии, съм казала, 22 в Индия. И те са правили като и в Африка 146 джамии още са в построежа и както съм казала, че така също има домове за мисионерите, къщи за 131 къщи са построени, където са 71 в Африка и в Индия и Индия е много голяма държава и ако континент Африка има, така и също в Индия има 8-9 държави има, където джамаат е много разпространена и както съм казала, че нашия задължение това има, че ние да разпространяваме исламско учение в света. Учение е прекрасно учение да обясняваме на света, за да света да разбере прекрасното учение на ислама и да влиза в ислама. И нашите проповедници, слава на Аллах Таала, вършат своето задължение. И освен това, когато когато отивам в различни държави и тогава има представа за джамаат, за ислама, хора идват, взимат интервю и има такъв начин също проповед и така представа на джамаат още обширва и проповедници има. Някой има, който постоянно в някакви вестници пишат статия за ислама. Има и някои проповедници, които чрез моето хутбе в вестник постоянно статия пишете, постоянно за исламското учение пишете. И слава на Аллах Таала, това такъв начин проповед е много обширен, такъв начин чрез вестници. Както съм казвам, че моето пътешествие, както съм обяснила за моето пътешествие преди в Америка, когато съм отишъл, 12 милиони хора са получили информация за ислама. В Канада 2 градове съм отишъл и 8,5 милиона хора са получили информация или проповед в тех 200 хиляди души. Без брой и блага беркети Аллах Таала е обсипвал върху джамаат Ахмедия и защото Аллах Таала е нови пътища отваря пред нас, всеки ден нови пътища и нови възможности имаме пред нас за проповед. Чрез моето пътешествие, както съм ви казал, че нови пътища Аллах Таала ни е откриле пред нас и проповедници, още тези, които по-активни проповедници има, те има една тръпка и те опитват, че да има успеха в техния проповед. И в това също слава на Аллах Таала те получават голям успех. Така също
на Германия, когато съм отишъл миналата година, 2013 година, за откриване на джамиите и основа на джамиите. Там има и телевизии, вестници и чрез интервю, не само то до Германия, даже в Австрия, Швейцария и така също в моето пътешествие, което е било в Германия, 4 милиона души са получили информация за ислама. Сингапур, Индонезия, Нова Зеландия. Медиите са много обширен начин са писали за нас. Това са блага на Аллах Таала, който не може човешкото труд или човешкия опит не може да постигне до толкова високо ниво. И човешкия опит, това е състояние, че в Австралия, който нашия е бил външния министър като джамаат, който е бил вестник, техният районен вестник, той е казал, че те са идвали, той е казал, че аз ще идвам на интервю. И на точно време той е казал, аз се съжалявам, не може да идвам, но Аллах Таала как е решил, че той е решил, че няма да отива за интервю. И след 15 минути, който национален вестник има, така личи, че той е очаквал, че кога аз да разбера, че аз Хазур ще отива в Австралия. И след 15 минути човек е пристигнал при мен и така моя интервю взеле. Това Аллах Таала както своето помощ и подкрепа показва към джамаат Ахмедия или с джамаат Ахмедия. Иначе ние не сме разбрали. Ние въобще не сме ние нямахме даже представа, че толкова малък през 15 минути, след 15 минути някой как ще пристигам и някой да идва и да взима интервю и този интервю да бъде толкова обширно дадено. Така също национални телевизионни станции и както съм казал, че 46 държави са чули тази новина и моя интервю и моя реч в Нова Зеландия също са дали тази новина. На Япония един вестник има за техна циркулация е 200 хиляди. И не само това. Даже те не са взели само моя интервю и после те са взели от мисионер също интервю и после пак втори път са дали това статия или интервю нашия и са създали въпроси за ислама и който нашия джамия, вече първа джамия в Япония се построят за него новини са дали. Слава на Аллах Таала, такова място сме получили, това е много прекрасно място за джамия. Има една много голяма зала или хол и случайно това е така, че той е точно към Каба. Посоката е към Каба. Няма нужда да преместиме или праваме някаква промяна. Когато тази джамия ще бъде готова, иншалла Таала, джамаат Ахмедия представа ще бъде в Япония също. Както съм казал, че тази джамия и това моето пътешествие не само е било свърши всичко интервю или вестници или това, но това е до там е било. След това също са взели интервю, който предишни новини или са още по-обширен начин са писали. Слава на Аллах Таала, безброй блага и беркети има върху джамаат Ахмедия чрез радио, чрез телевизия, чрез вестник, чрез интернет, чрез моето пътешествие. Аллах Таала е дале много хиляди хора са включили исламска информация. 1900 вестници са писали за ислама, за джамаат Ахмедия. Това е слава на Аллах Таала.
само Аллах Таала може да това прави, че той е даде възможност на Джамат Ахмадия, че те да разпространяват в света исламското учение и учението на Аллах Таала. В Африка, които работят много обширен начин, работят, проповядват, хиляди, милиони хора получават информация за ислам. В Гана техната национална телевизия, която има, те вече излъчват нашите МТА програма, и които са годишно събрание било на 2013 година. Те са излъчвали тези предавания, и тези предавания чрез сателитна телевизия от Гана и отива и към кумшите държави на Гана. И без очаквано, без да имаме някаква представа, наистина Аллах Таала отваря пред нас нови пътища и всеки ден нови възможности. Това, което аз съм правил рецепции или митинги, много хора, които са участвали, много образовани, учени хора, политици или лекари или професори, когато те са разбрали истинското учение на ислама, тогава съвсем различни мисли са били, съвсем различен човек, хора са били. Очудваха, че това е учение на ислама. Кой блага да броиме пред хората, има някои лицемери. Те говорят така, че чрез еди кой човек е станало това, или толкова са харчили заради това е станало. И няколко хора, само един-двама са много, които говорят такива неща, да се проповядва. Въобще няма никаква нужда, че някой да търсиме помощ от някой. Това е само блага на Аллах Таала. Без причина тези хора говорят празни думи, и такива думи Аллах Таала да припазва от такива хора. И много те лицемерите много добър начин говорят, такъв начин говорят, че толкова, както съм казал, че толкова обширен начин проповед има. Никой човек не може да успее толкова голям начин, толкова висок начин. Ние може колко да трудиме. Въобще абсурд не може да постигнем до там, където само чрез подкрепа на Аллах Таала сме постигнали. Даже аз съм гледал в моето пътешествие някъде, някога голямите хора, които са учените хора, които има голям, висок стандарт хора, те желаят да срещат с мен. И те са казали, че ние искаме среща. Аз заради някаква причина съм казал, че не мога. И те с цялата скромност толкова пъти са молили, че искаме да срещаме с Азур. Това съмнение на някого да има, че заради някого сме правили разпространили сме исламска религия, това е много грешка и грешно мислене. Това само е подкрепа на Аллах Таала и помощта на Аллах Таала. Това Аллах Таала е обещал с Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че аз на твоя проповед ще разпространявам на края на света, до краищата на света. Да не мислете, че ние нето искаме от светските лидери нещо, нето търсиме помощ от тях. Само уповаваме на Аллах Таала. Той е нашия повелител, той е нашия помощник и той е нашия закрилник. И той показва своето помощта с джамата в Африка. Това успеха, който има, ходжите, които са лошите ходжи, и някои лоши лидери, които са срещу ахмедиците, те много страдат там от тях. Те не радват това, че света да бъде събрана под знамето на Аллах Таала и под знамето на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Те това говорят, че как така чрез джамата Ахмедия хора стават мусулмани. Защо стават чрез джамата Ахмедия мусулмани? Защо човек да вярва чрез джамата Ахмедия да стане истинския мусулман? Предишни дни много голями проблеми са посрещнали, и че защо чрез джамата Ахмедия хора стават мусулмани? Ние, които ислам искаме да разпространяваме, това е жестока религия и религия на атентатите или терористите. И затова хора отдалечават от ислама. И това нещо, което има, лидерите много не харесват,
че Джамат Ахмадия как напредва и прави хората много добри, скромни, любезни. Того в африканска държава един проповедник казва, че нашия проповедник е отишъл, две нови ахмедици са казали, че преди няколко дни една голяма група е дошло от мусулманите и са дали на нас някакъв помощ от храна и казали, че ние искаме да ви проповядваме за ислама, приемете ислама. Ние казваме, че вие ни поканете към ислама или искате да ни дадете някакъв алчността. Заради тези неща искате ние да приемаме ислама, ние въобще няма да праваме това, защото при нас дошли са от Джамат Ахмадия хора и те са дали на нас учение, истинско учение на ислама и ние сме вече мусулмани. И ние не искаме никаква алчност, и не искаме никакви продукти или помощ. И те на нас ни учат на нашите деца намаз, учат на нашите деца Коран. И за това ние не искаме никакви помощи, никакви продукти, хранителни продукти. Каквото ислам вие искате да разпространявате, това ние не искаме. Ние истинския ислам искаме, който ние сме вече правили, който Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е докарал, който Джамат Ахмадия проповядва. И след това слава на Аллах Таала, те са напреднали в своя вяра и те са построили една джамия също. И така също един проповедник или мубалиг или от Найгер е казале, Барни Корни, едно малко село е в тази държава и там са отишли и са проповядвали, слава на Аллах Таала. Цялото село е станало Ахмади, влезнало в Ахмадия джамат. Веднага са правили часове за буквар, за намаз и веднага за часове за изпитание и за информация. Там също те са разбрали другите ходжи и те са били вахаби, те отишли са там и са казали, че ахмедиците са кафър, неверници. Отказвайте от тях, ние ще построиме за вас джамия. Камете казали, че аз съм роден мусулманин и сега вече края на възраст пристигам. Никога не съм гледал, че от моето село едно малко момиче да чете Коран или намаз. Това е беркет от Джамат Ахмадия, че моите малки момичета ми четат пред мене намаз и Коран и молитви. Първи път ви прощавам, ако пак ще идвате тук, той е казал кмет на ходжите, ако пак ще идвате, аз ще накарам, че момчета да ви бият и да ви гонят. И веднага тези лошите ходжи са тръгнали, ходжи, които като муфтийство, и са бягали. От Буркина Фасо, африканска държава, един проповедник или мисионер е казале, че 210 души са в едно село, които са влезнали в Джамат Ахмадия и са приели исламска религия. Две семейства са такива, които има връзка с Ансар-ед-Дин група. Те много са опитвали, че да свързват с ахмедици, които нови са станали, и отказвате от Ахмадия джамат и да бъдете Ансар-ед-Дин група. Но ахмедиците въобще не са обърнали внимание, мусулманите, и даже те казали са на Хазур, че на нас има голям натиск, че казвате отказвайте от Ахмадия джамат, и те казват, че те сами казват, че колко сме доволни от Джамат Ахмадия, че те на нас са дали възпитание, учение, трудили са буквар да учат и редовно те плащат данък закан. Така от Бенин един малък джамат има. Там има един човек Крим, той е правиле бед, е влезнали в Джамат Ахмадия след 2-3 месеца. Той чрез слушале на ходжите и станале срещу Джамат Ахмадия, преди е приеле. И един ден той е казал, че хора са казали, че той един човек много лоши и вулгарни думи е говорили за джамата, и аз главен казале, че който един път ще отказва джамата, Аллах Таала ще дари много други хора на джамата. И Мураби Сахеб и Муаллам Сахеб едно село са отишли и цар има там,
там има царство. И то е слава на Аллах Тала, този цар е приеле Джамат Ахмадия, един вага има село, там имали двама души, те са казали, че идвайте в нашия село, проповядвайте. И на намаз Магриб, 3 вечерна молитва са правили там, проповядвали са и 23 души са влезнали в Джамат Ахмадия. Така един нов джамат Аллах Тала ни е дарили. И така този човек, който говориле вулгарни думи срещу джамат, той е, когато гледале успеха на джамата, той е оставиле своя село и избягале от селото някъде друго. Кемрун, един проповедник е казале, там са много мусулмани, такива мусулмани, както има от муфтийството. И като всяка година, този година също от Кемрун са дошли ходжите и те са говорили срещу Джамат Ахмадия. На джалса, на годишно събрание имаше новини в телевизия, в радио, в вестници и те са ревнували. И така от таблиги джамат, те с които други мусулмани са, те са дошли от една група и чрез 22 е отделно и 15 е отделно и са една голяма група са станали и слава на Аллах Тала вече има голям джамат и техния камет също е ахмадиец и преди те са приели. Това, който група е дошло против джамата, те на нашия проповедник, чрез нашия проповедник са свързали този проповедник, чрез него е станало това Джамат Ахмадия, това, че те са срещнали с нашия проповедник и съпругата на проповедник е казала, той е извън града и тези хора са отишли в център, на града на център и главна джамия са отишли. Тази джамия е на Джамат Ахмадия джамия. Той е говорили с камета и с имама, че ние искаме да проповядваме и вие всички. И искаме да обясняваме за Джамат Ахмадия. Тогава нашия имам и камет е казали, ако искате да говорите против Джамат Ахмадия, да ви казвам, че това където джамия, коя джамия вие стоите, тази джамия на Джамат Ахмадия джамия. И слава на Аллах Тала, ние всички сме ахмадийци мусулмани. И затова няма да ви даваме, че да говорите нещо срещу ислама и срещу джамат. Вие може спокойно да тръгвате. И така говорили са, казали са на полиция също и полиция изгонило на тях от този град. Така също от Саут Африка пакистански ходжи са отишли и от Дехли, от Индия, от Судийска Араб и са правили една голяма група. Има и местните хора, които чрез един консул са срещу Джамат Ахмадия и правят програми срещу Джамат Ахмадия. От Сиера Леон същия рапорт има, че от Пакистан има ходжите и от различни, от Египет също отишли хиляди души и казват от всеки един полет много хора идват и от градове и от селата отиват и срещу Джамат Ахмадия и срещу шиите говорят с хората. Вместо това да проповядват за ислама, те създават раздор и даже сега те в Африка един група създали като арабска група в банка и много голями суми са писали и за Сиера Леон са писали, че това да бъде успеха за напредността на Сиера Леон и тези новини идват в вестниците, еди това ще построиме, еди какво ще поправяме. Преди също е случило, че отиват и голями суми обещават и говорят срещу Джамат Ахмадия, после ядат тези парите
и въобще не получава и слава на Аллах Тала, иншалла Тала, така ще бъде и този път, че те сами ще ядат тези суми. И както джамаат напредва, така и както Аллах Тала блага с джамаат Ахмадия, тези противници също в своята враждебността напредват. Ние въобще не тъгуваме, не притесняваме, не страхуваме от тях. Накрая само Аллах Тала ще даде на тях унищожение, но ние трябва да притесняваме за това. Друго за нищо, за това, че след на бъдещето също да бъдеме, още повече да посилваме нашия вяра, още повече ние, повече от преди, ние трябва да трудиме, да служиме на джамаат Ахмадия за религия, повече от преди трябва да молиме, повече от преди трябва да праваме дуи и да попълниме цялата година, новата година, с друд, с астагфар, с Аллахума салли, Аллахума барик. И това да молиме, че винаги Аллах да бъде милостив към нас и Аллах винаги да дари на нас своето блага и беркети и обширва на тези блага и беркети. На Аллах Тала техните лоши планове да хвърли върху тях. Всеки един врага, неговата враждебност, Аллах Тала да хвърли върху тях. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казале, в дуа има много голяма сила. Това е много голямо оръжие дуата. Аллах Тала ми е дале видение, че каквото ще случи, това само и само чрез дуа може да става. Нашия оръжие само дуа, само молитва. И освен това няма никакво оръжие, само едно оръжие и това е дуа, това е молитва, който ние трябва да използваме. Дано ние да използваме добър начин на това. Днес януари, първа джума има, първия петък има и в Джадид нова година винаги се обещавам. И от минала година, който Аллах Тала ни е дариле блага и малко накратко ви обяснявам. В Джадид чанда, който има, който Аллах Тала ни е дале блага и беркети. Малко накратко, който съм обяснил, че в Африка много използваме Вакф Джадид, чандата от Вакф Джадид и това е блага от Аллах Тала, че това е един начин, че ние в Африка чрез тази чанда проповядваме, джамиите построиме и разпространяваме исламското учение в Африка. Още нещо искам да ви казвам. Както ние знаеме, всеки един от нас знае, че Вакф Джадид само е било преди само в Пакистан и четвъртия халиф времето малко излезнало от Пакистан на чуждите държави в чужбина и в другите държави също да има проповед. Както съм казал, че преди една година в Африка и в Индия джамиите и къщите за мисионерите и някои места сме купили чрез тази чанда и освен това има проповед. Чрез това проповед слава на Аллах Тала, милиони хора, добри души, Аллах Тала е дале възможност, че истинския ислам да приемат и да влизат в джамаат Ахмадия. Чрез тази чанда Аллах Тала ни е дале възможност. Без съмнение, тези държави, които ахмадийци са, те също чрез своя сила жертват своето богатство, но заради беднотия и заради техните държави, те не може да жертват много, че всичко сами може да грижат за своите държави. Затова богатите държави, които в Джадид чанда има, това отива в Индия и в африканските държави. Това се харчи по-голяма сума за тях. Но както съм казал, че от тези държави хора с цялото желание от сърце жертват своето богатство, колкото възможно има. Нашия един мубалик писале, че един нов Ахмади младеж е казале, че моето дата е решило за сватба и в къщите не е било толкова голяма сума, че да харчиме за сватба или да има. И където сме търсили пари там, отказване има. Това време са търсили чанда и каквото сме събрали, това сме дали за чанда. Тогава годиница много шум ме дигнала и какво си правил това малко кратко, който събрахме парите, това си дал.
И той казале, че аз съм един честен човек и вярвам на Аллах Тала и затова въобще няма да тъгува и Аллах Тала ще ни помогне. Но той, който сума е събрале за сватба, той дале за чанда. И той казва, каквото даваме в името на Аллах, това никога не се губи. След това, когато е отишеле малко, който са спирали парите, това голяма сума е получиле и хора са очудвали, че вечерта той е дошеле с голяма сума пари. И как хора търсят начини, че как да жертват. От Бенин един нашия проповедник е писале, че на началото на година регион Атлантик много дъжд е валило и сялите ниви са вече унищожени и всичко е свършено. Хора нямаше да дадат чанда, даже нямаше какво да ядат. Как ще дадат чанда? И те са ми писали за това, че Аллах да промени това състояние там. И един джамат там е решили от техните държави, че ако нашите ниви са вече унищожени, тогава чанда трябва да дадеме, тогава ние пак ще посадиме ниви и една нива или една рекорда ще праваме от името на джамата, за да бъде това дадено за чанда. И така също те са правили една нива и Аллах Тала е толкова беркете правили, че те са всичко 11,000 техна валута са дали за чанда. Така също от Гамбия една жена, от Гамбия, от африканска държава, когато дошли са за чанда, че дайте чанда, тогава много пъти отива в къщи, от всеко едно малко взима и дава на тях. Това пише един проповедник. И така деца са отишли и каквото са спестили в техните, където събират деца чанда, в касичка и те са събрали всичко и са дали чанда. Така също от Гамбия един проповедник е писале, една нова Ахмедийка. Тя купила сапун за дрехите и тя е разбрала, че така търсят чанда, пари за... И Хазур е казала, че всеки един човек да даде, може една стотинка да даде. И тя е дала парите и казва, отишла е да купува сапун. И пари за сапун е дала и казва, че Аллах сам ще ми даде. И някой гост е дошъл и стек е подарили сапун на нея. И така също в Бенин една жена, която е много скришно върши добрините и много добър начин върши задържението на религиозни задържения и служи на скришен начин. И казва, че на нейното чанда било много висока сума, но на края на година, когато са отишли да търсят от нея чанда, тогава, когато е тя чула, и тогава тя почна да брои, че Аллах какво ми е дареле, и веднага е дале 100,000 франка, техната валута, и когато на нея са казали, че еди кой син трябва да даде чанда, и веднага тя е дала 30,000 франка, и когато разбрала от дъщеря, тя също трябва да даде от нея, също е дала. И така също, когато са казали, че една дъщеря още много малка сума да даде, тя веднага е дала от името на другата дъщеря. Такива хора също има в бедните държави, които въобще не гледат нищо и всичките мечти назад хвърлят и разбират важността на чанда и дават всичко, което има в къщи. Така също има от Танзания един проповедник е писале на Хазур, че когато са казали са за чанда, че вие сте обещали дайте чанда, веднага те са станали и са дали чанди. И някои са такива, които нужда имаше и са казали нашия нужда назад, на чанда на първо чанда ще дадеме. Тогава нашия един проповедник е обясниле за важността за чанда и казва, че много голям беркет има, ако ще дадете чанда. Тогава той е биле имам. Имам е биле много беден човек. Даже нямаше сила, че едно колело да купи къде нещо друго. Той е попитале колко чанда трябва да е. Той казва какво Аллах ти е дале възможност това дай. И той
Но казале, че каквото ти ще дадеш, труди, че да не намаляваш. Това сума да реши, който постоянно да даде. Той 1000 франка е дале. И същото е казале, че аз съм мислил, че ако в чанда има много голям беркет, тогава Аллах Тала да даде, проповедник е казале, че Аллах да даде на него беркет толкова има, че да не даде колело, да даде мотор. И след няколко месеци имаме купували мотор и след няколко месец той 65 000 франка е дале. В Диана един ехмедиец, той е обещале 12 000 бюджет е било 12 000, на него са обяснили за чанда и той е казале, че моето пари са били 50 000 франка и чрез това той е дале, чрез своето заплата. Така също един инспектор е писале от Индия, че от Джаму Кашмир една жена, която е учителка, най-голяма чанда тя дава от цялото град, когато ново бюджет се почва и казва от халиф какво е решено на нас бюджета. И всеки път повече от преди чанда дава и първия начин, най-първото възможност тя дава чанда. Тази година също тя обещала своето обещание и от покойния съпруг тя е дала 20 000. И от инспектор в Федждид е писале, че един човек ехмедиец, когато отиваме при него за чанда, тогава когато отиваме при него за чанда, тогава Хаджа Саб всеки път обяснява някаква случка за успеха. И този път, когато отидохме, и той казале, че много бедни хора той училе занят и сега те състезават един с друг. И той казале, че дано те състезават с мен в бизнес, който аз съм учил на тях, дано те да състезават с чанда с мен. И той казва, моето стока, когато отива в пазара, ако малка е сума, пазар е малък, нисък, тогава Аллах Тала увеличава и Аллах Тала ми дава много беркет. И безброй случки има и на мъжете, и на жените, които жертват своето богатство в името на Аллах и които знаят важността за чанда, не само увават от богатите държави да идват помощ, те сами африканските и Индия хора сами също жертват и опитват, че сами да грижат за себе си. И както съм казала, че това всичко е един ехмедиец, Аллах Тала, който дух е дале, който Аллах Тала е дале заповед, че жертвете своето богатство в името на Аллах. Хазрат Масия Мауд алейхи салам, обещания Месия, е обяснила на нас това важността. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казале в света, човек много обича на своето богатство или на парите. Затова Аллах Тала ми е дале, че ако някой да гледа сън, че някой е извадиле черен дроб и дале на някого, това означава, че това е пари. И затова Аллах Тала е казале, лан таналул бирра хакка тунфику мимма тухиббун, че докато няма да преуспеете, докато няма да жертвате най-любимото на името на Аллах, и Аллах Тала казва, че най-любимото, докато няма да харчете на моето име, тогава няма да успеете, няма да преуспеете. Докато човек няма да бъде скромен, докато човек, тогава как може да помогне на някой друг? Заради да помогне на някой, тогава да бъде скромен. И за този стих, лан таналул бирра хатта тунфику мимма тухиббун, Аллах Тала това е казале, че за богатството да харчите в името на Аллах Тала, това е скромността и това е упование към Аллах Тала и това е Хазрат Абу Бакър рази Аллах Тала анху, времето на втория халиф, нивото това е било, който Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям един път са казали, са търсили,
Аллах Таала на всички, които са жертвали своето богатство с името на Аллах Таала да дари много беркет и блага. Амин, сума амин. И който миналата година, който сума е събрало, който е било 57 година е почнало от 2014 година. Аз ви обещавам, това е на Вакфе Джадид нова година вече е почнало е. Слава на Аллах Таала за Вакфе Джадид. 54 хиляди Аллах Таала е дале и в Британия, Великобритания първото място е. Това означава първия позиция, че първо винаги съм казал Пакистан. И тогава съм обяснил, че първо място, това място, този път слава на Аллах Таала, Великобритания е над Пакистан. И това, което състезание е било, сега Великобритания първо място, Пакистан, Германия, Индия, Австралия, Индонезия, от Мидълист, после Белгия. Слава на Аллах Таала. Великобритания, който е събрали със сума за Вакфе Джадид. Слава на Аллах Таала. Аллах Таала тези хора, които са жертвали своето богатство, Аллах да дари много голями беркети и блага. Америка и Германия много назад са останали. Те много трябва да трудят, да състезават с тях и да напредват. Много трябва да трудят. И те също, Великобритания, много голям скок са правили и да бъдат постоянно. Някои хора може да дадат съвет на мен. Един път четвъртия халиф време, Хазрат Халифатул Масир Абе време, от Тарике Джадид Чанда, тогава Хазур е казал, четвъртия Хазур е казал на чуждите, че вие да давате за чанда. Може на мен да ми казва, че вие така да правят, че Пакистан да държи своя позиция. Аз няма да ви казвам. Който по позиция Аллах Таала е дале на кого, то така е, доколко ще пазите това пост. Пакистан има едно място, една важността и техна валута и техния състояние много ниско е станало това техната валута, но много голяма жертва има въпреки това. Пакистанска държава състояние, бизнес са развали, вече няма и най-вече пакистански ахмедици няма работа и страдат, но пак пакистански ахмедици толкова са жертвали, Аллах Таала да даде много беркети, Аллах Таала да реши на техните трудности, да даде улеснение, малко улеснение да има и как има тръпка в тях за даване на чанда. Не е съмнено, че те без да получават помощ от чуждата държава, те сами ще получат своето първо място. Британия да честито на тях това пост и сектори в Вакфе Джадид и Емир Саб, който главен има. На те трябва много да молят и много да трудат, че да пазят този пост, първото място. И така, който голямите държави има, голямите джамати, Америка, Швейцария, те 43 паунда всеки член дава, в Америка 93 паунда и Белгия също. Аз мисля, че като брой те са увеличили, затова техна чанда е увеличена. Австралия, Хазур обяснява, че кой колко паунда чанда дава на кой държава, колко паунда е чанда е решено, че всеки член да даде. Те участващите са 10 хиляди, над 10 стотин хиляди. Над 10 стотин хиляди.
Новите, които са влезнали от Африка, които са, те да помнят, че те да изпращат списък. Може някой е дали 1 стотинка да изпращате на тях, да разберете брой, които чанда дават хора колко са, няма значение, може стотинка е дадено. Техните позиции в Африка Хазур обяснява. Общо Найгерия е най-първо място и Гана второ място, Маришес трето място. В Пакистан първите 3 джамати, първи Лахор, Рабва, Карачи, 3 в Чанда, Сиалкот, първо място, Равалпинди, Фейсалабад, Саргода, Гуджранвала, Мултан, Наровал и Хайдерабад. Те са в Пакистан градове, които са Лахор, малките деца, които са дали Лахор, Карачи и Койджа. В 15 години момче, които са Сиалкот, Равалпинди и на мъжете също и на момчета също Сиалкот е първото място. И Равалпинди, Исламабад, Фейсалабад, Гуджранвала, Саргода, Гуджрат, Наровал, Мултан и Нанкана те са общо включавано. Великобритания 10 джамат, Хазур ще казва 10 джамати. И като райони, Хазур сега обяснява, че първо място кой регион е. London to Midland and North East. South London शहर न्यू यूसुली के लिहाज से छोटी जमातें स्पेन वैली. Хазур обяснява малките джамати, от тях първа позиция, втора, трета позиция в Великобритания. В Америка първите 10 джамати. На Германия първите 5 джамати, първо, второ, трето Хембург, Франкфурт, Гросгро, Дармштадт и Висбаден. Те са 5 джамати. На Германия първи 10 джамати. Хазур обяснява. На Канада първи 3 джамати. Канада малките джамати, Хазур обяснява 10. Общо на Индия, Керала, Джаму Кашмир, Андhra Pradesh, Tamil Nadu, West Bengal, Odisha, Kadian, Punjab, Maharashtra, Delhi, Uttar Pradesh. Първите джамати в Индия, които са включили сума, Хайдерабад, Кадиян, Колката, Бангалор, Ришинагар, Бетотън и Керен. Аллах Таала на всички тези хора, които са жертвали своето богатство в името на Аллах, безброй беркети и благодари. И едно джаназе също ще правам, който Нусрат Латиф Сахеб има 23 септември. Той починале на 93 години. На лилахи ва инна илайхи раджиун. 1920 година е било роден и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и втория халиф, той когато челе техните книги 1948 година, той е приел Ахмадия джамат, американец е биле. И той винаги е желаеле, че бед да правам. Той казале, че ако няма да приемам джамате Ахмадия, тогава аз ще отказвам, един вид да отказва. Той е биле професор в различни университети, той е училе и писале няколко книги. Той е биле много едър и висок
И заради него той е починал в цяла Америка и в цялата Африка са разбрали за неговата новина, че той е починал. Но той не е пакистанец. Когато искате да срещне с президент на Америка, той най-голяма награда е получил като Нобелова награда, като за това, когато той е бил Ахмедиец, винаги е било на музика, е писал много нещо, но никога не е отишъл където има алкохол, никога не е отишъл там. Той е правил хаджи също, той е правил умра също. Винаги той е дале чанда редовно и много чанда. Локал сектори мале казале, че на месец, когато той получаваше аванса, той веднага идваше и даваше чанда. И той казваше, че днес това вярвам, когато аз съм вярвал, когато съм правил и знам, че това е път отива към Мухаммад салалам и оттам на Аллах. Аз вярвам, че никой човек, който върви по пътя на Ахмедия джамаат, той няма да бъде унищожен. Аз вярвам, че моя семейство и аз съм спасен само заради джамаат Ахмедия. Той също отишъл в Кадияни, в Рабва, Пакистан и в Индия. Лондон също той отишъл идвале в събрание. Той много обичал на халиф. Той срещнал на втория халиф, третия халиф също. И болен е бил на събранието, когато е дошъл. Той идвале с количка и много спазвале молитвата редовно, постоянно. Много добър и мил човек е бил. Много не само на ахмедийци е обичале и на други хора и любезен е биле. Дълго време той е различен начин е служил на джамаат Ахмедия, различни постове има. Той много обичале да проповядва различни литература. Винаги той е базиле при него и той създава където пътува. И от своето пари също е дариле на сляпите. Той е правиле завещание също. Оставиле своя съпруга, дъщеря и един син. Аллах Таала да даде търпение на тях и на него да даде в рая добро място и Аллах Таала да даде на семейството да върви на неговия начин. Амин. الحمد لله نحمده ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر